На загуба ли е банката, ако бай Иван не си върне кредит? Това видео е отговор на коментар от потребител, който ми написа следното в качено видео. Трудно ви върви мисълта, я обясни защо банките раздават големи необезпечени кредити, а после търсят обезпечение чрез часи. И така, нека го кажем просто. Банките не работят на дребно. Те не разчитат на конкретен кредит на бай Иван, така го нарекох условно, а на хиляди кредити наведнъж. Пример, ако бай Иван е взел от банката 1000 евро и се е задължил да върне във времето с лихви, такси и така разноски, общо 1350 евро, от което банката в годините ще стане, като теглим чертата, с печалба от 350 евро. Но до някакъв момент той връща, остава без работа до момента, в който е върнал 700 евро. А му трябват още 650, за да си покрие кредит. В тази ситуация банката е на загуба не от 650 евро, а от 300 евро. Но в примера, който дадох като отговор на този потребител, писах, че банката е дала още 10 други такива кредити, като този на бай Иван. И те си ги върнали изцяло. Така банката от тези останали кредити в примера е спечелила 10 по 350 евро, което е 3500 евро печалба от тези 10 кредита. В крайна сметка, загуба от бай Иван 300 евро, печалба от другите 3500 евро. Банката на загуба ли е? Очевидно не. Направих си труда да направя по-пълно проучване из интернет и статистиката дори изненада и мен, който от години се занимавам с проблемни кредити. В България лошите кредити по статистика в момента за последните 2 години са около 3%. Това означава, че 97% от кредитите се обслужват изцяло. Така, и какъв е извода? Дори някой да не си върне кредита до край, банката предварително си е калкулирала този риск и си покрива загубите от останалите, които ще събере парите в цялост. Затова банката може да загуби от конкретен човек, като е рискувала да му даде кредит без сигурно обезпечение на среща. Но като система си е пресметнала загубите и тя винаги ще бъде на печалба. Затова ги има банките. Това е моето лично мнение, базирано на числа, а не на емоции.